Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Не мога да се съглася с тезата, че това решение включва България във войната по простата причина, че дори съседна Македония е изпратила оръжия много отдавна, Чехия, цяла Европа. Никой не е влязъл пряко във войната, не трябва и българските граждани да се плашат. А те се плашат с политическа цел, защото да, такова настроение има. Но нашата работа като лидери, нашата отговорност е да водим българския народ. И макар да е трудно, макар да, хората може да са изградили някакво мнение, ние трябва да водим тях, а не да гледаме общественото мнение, на къде духа вятъра и да опънем платната, за да се понесем по течението на обществения дебат. Това е исторически момент не само за България, за Европа. Решението е важно, то е символично и ще постави България по пътя на своя цивилизационен избор. Неотдавна Русия ни обяви за неприятелска страна. И то когато бяхме твърди приятелски настроени. Нито оръжия пращахме, нито, както казват някои, сме участвали в конфликта, но все пак Русия ни обяви за неприятелска страна. И това е тяхното отношение към нас. Няма нищо общо историческата благодарност, няма нищо общо нашето уважение към руската култура с действителността днес и с факта, че Русия е агресор, и с факта, че Русия нападна Украина, и с факта, че целият цивилизован свят зае тази позиция. И тук делението на цивилизован и нецивилизован свят е истинско. От едната страна е Русия, Северна Корея, Сирия, Беларус, само диктаторски режими. От другата страна е демократичния свободен свят. Модерните, свободни, демократични държави. Дори Сърбия е заела категорично своята позиция. Дори Сърбия. Колеги, моля еуфорията да я укроти малко. Колегите, моля, които говориха преди мен, са прави. Тази война рано или късно ще свърши. Ще има процес на възстановяване, ще бъде твърде лицемерно България да иска да е част от програмите за възстановяване и развитие. Да е част от солидарността тогава, когато се получават пари. Но да не е част тогава, когато един народ страда, стои на тъмно и студено и е подложен на системна агресия. Жени, деца, цивилна инфраструктура, възрастни и млади в момента на минусови температури в Украина са подложени на системен тормоз, терор и геноцид от Руската федерация. Този дебат в България се води, не знам, може би в България, в някоя друга държава, но само тук. От тук на Запад и в свободния демократичен свят такъв дебат няма. Никой няма съмнение коя страна е правилна, коя страна е права и коя страна не е права. Нормално е много български граждани да бъдат объркани, защото дори президента на Република България Румен Радев, военен и човек с опит, каза, очевидно е, че Русия ще спечели тази война. Много медии, сайтове, източници на руска пропаганда и на всякаква дезинформация казват същото нещо. Но 9 месеца това не е тъй очевидно. И когато човек пътува и когато човек се среща със свои колеги от други западни страни, от Германия, от Словакия, от Чехия, от Естония, това също не е така очевидно. И такава тема там наистина няма. Уважаеми колеги, без да съм експерт в тази тема, се съгласявам само с една теза, изказана до тук. Дори и колегите от Възраждане казаха, след време ще ни съдят за това как сме гласували, какво сме казали. Такъв ден наистина ще дойде, има значение и ще има значение. Може би не само за нас, а и за поколенията след нас, за нашите деца, кой какво е казал в тази зала, как е гласувал и на каква позиция е бил. Времето, господин Божанков. Благодаря, господин председател, приключвам. Аз съм абсолютно убеден в своята позиция, с ясно съзнание какви последствия може да има тя за мен, как може да се разчете. Но съм убеден в едно. Искам да го кажа от тази трибуна, да остане в стенограмите и ще дойде ден, в който ще разговаряме пак кой е бил прав.
ще се носи отговорност и аз мога да ви кажа едно. Русия няма да спечели тази война.